Здравейте! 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 В следващите минути ще се опитаме да направим нещо, което не сме правили досега, и това са някои общи разсъждения за развитието на света и неговото бъдеще. Това, разбира се, предполага способността ни да разсъждаваме и да стигаме до верни заключения, за което, разбира се, може да има оправдани съмнения. Но понеже имаме тази възможност, ще го направим. Първо бихме искали да отбележим, че двугодишната пандемия, през която преминахме, постигна нещо доста странно, и това е една всеобща и рационална реакция към едно доста закономерно природно явление – появяването на един вирус. Основна причина за тази ирационална реакция е комуникационната и технологична свързаност на света, която бе причина за необоснована паника и доста ирационални действия от страна на човечеството. Това до някъде може и да е причина за последващото ирационално поведение в света. Свидетели сме на разпадане на някои предишни, според някои догми, според други постижения, като например глобализацията. Оригиналната идея бе човечеството да постигне едно общо икономическо развитие, рационално използване на всички източници на суровини за благото на цялото човечество и една небивала транспортна свързаност. Това предполагаше едно общо използване на ноу-хау и на научни постижения, а страните, източници на суровини, да получават икономически растеж и едно чувствително подобряване на жизнения стандарт в цял свят. Това, разбира се, напълно се провали. Като цели континенти, като например Африка, останаха да тънат в мизерия и реално да бъдат експлоатирани от страните с развити икономики. Така идеята за глобализацията се провали, а последните световни събития и поставиха направо кръста. Икономическата война, започната от спорния американски президент Доналд Тръмп срещу Китай, постави и началото на разпадането на капиталистическата система. Основата на капитализма е да произвеждаш евтино, където намериш за най-изгодно, и да продаваш колкото се може по-скъпо. Като регулатор на цените е прочутото понятие пазар. Държавната намеса с санкции и други подобни мерки разби първия постулат на капитализма, а настоящата политическа ситуация доуби тази иначе стройна теория. Основният проблем е, че човека е най-агресивното животно на планетата, което не може да живее без съществуването на враг. Въпреки очевидното безмислие на подобно явление, което се подсказва от другото качество, което е присъщо на човека, и това е уж неговия разум. Така в края на миналия век, след падането на комунизма, имаше чудесна възможност за установяване на световен мир и развитие на обществото в условия на сътрудничество и споделяне на благосъстоянието между всички страни и народи на планетата. Но това влезе в противоречие с желанието на Америка да се утвърди като световен хегемон, а огромният военно-промишлен комплекс на Съединените щати и силните тайни служби на тази страна имаха нужда от враг, за да могат да съществуват. Америка започна да изгражда този враг, като първо премина през борба срещу ислямския фундаментализъм, но този враг се оказа недостатъчен и американското ръководство започна да определя като военен враг Русия. Това пък от своя страна даде възможност на руския ръководител Владимир Путин да установи една силна еднолична власт чрез масова пропаганда и една идеология, в която Русия защитава самото си съществуване. И така идеята за всеобщ мир бавно започна да се разпада. Така започна да се създава един
триполюсен антагонистичен свят. Включваш Съединените щати с икономически враг Китай и военен враг Русия. Всичко това е следствие от напълно ирационални действия на така наречените политически играчи на планетата. Като самата дума политика всъщност прикрива едно много просто вродено свойство на човека. И това е неговата агресивност. Разпадна се и друг постулат на капиталистическата система. И това е свещеността на частната собственост. Видяхме как с държавна намеса определени богаташи и загубиха богатството си безвъзвратно. За разпада на тази система причина бе и безумната концентрация на богатства в ръцете на една изключително мъничка част от човечеството, като самото това богатство стана толкова голямо, че то стана напълно безмислено. Свидетели сме на едно разпадане на бившите системи за производство и доставки на суровини, които, разбира се, ще доведат до реакция към санкциите и развитието на най-обикновена какво контрабанда и успех на най-подготвените уж бизнесмени, които са готови да заобиколят закона и приетите норми, т.е. успеха ще бъде за криминалната прослойка в бизнеса. Друго постижение на човечеството, което отива на кино, е опита да намалим вредното въздействие на човешката дейност върху нашата природа. И това най-добре се вижда в пълното разпадане на така наречената зелена сделка в Европа. Нека чуем един наш по-малко известен енергиен специалист Боян Рашев. Много милиарди се наляха там. И е много трудно да кажеш, извинете, объркахме се. Катастрофата, свързана с зелената сделка, изобщо то е енергиен преход, тя се вижда още от миналото лято. Войната, т.е. това, което искам да кажа е, че зелената сделка сама по себе си е обречена на успех. Тя просто защото ти разчиташ на едни технологии, които няма как да заменят това, което движи света. Глобалното противопоставяне с Русия ще доведе до огромни последствия за енергийната сигурност на европейския континент. Русия е голям играч на пазара на нефт. Това за всеки е ясно. Втория най-голям износител в света. Така че ако Русия, ако света направи опит да изключи Русия и от пазара на нефт, там също ще има огромен проблем. Той е огромен проблем малко-малко се показваше още преди войната, защото цената на нефта малко-малко расте. И тя е обречена да расте поради една много проста причина, заедно с цената на газа. Те вече растат така или иначе. Просто последните 10 години не е инвестирано достатъчно. Потреблението расте, инвестициите намаляват и в един момент стигаме до катастрофа. Проблем са и така наречените чисти технологии, които реално изобщо не са толкова чисти, а освен това, за сега са неосъществими. Лития се умножи по почти 10 пъти миналата година. Цената му се дигна. Лития, Европа е ужасно зависима от батериите, които внася от Китай. Лития пък се добива в няколко страни, обзето в Чили, в Австралия и така нататък. Кобалта се добива основно в Демократична република Конго. 60% от кобалта идва от една не е много демократична, Демократична република. Ние вече сме много зависими от тия неща. Цените им вече растат страшно много, което означава, че цените на батериите вече са почнали да растат много, което означава, че електромобилите пак почнаха да растат цените им, което означава, че това, което искаме да се случи, просто няма как да стане. Освен това, тези батерии, за които пледира и нашето управление, са един много сериозен екологичен проблем. При нормално ползване батериите изкарват между 5 и 7-8 години. Тоест тогава ще трябват нови батерии да се купуват? Ми, разбира се. Нова инвестиция? Да. В смисъл, батериите на базата на сегашните технологии са нещо, което работи за малко и после не работи. Освен това, още няма реално в индустриални размери рециклиране на литиево-ионни батерии. Лития от тях не се рециклира. Той не може да бъде използван пак. Това е голям проблем. Едно е ясно и това е бъдещето на така наречената зелена сделка. Чуйте какво е това бъдеще.
зелената сделка ще има корекции със сигурност в амбициите. Те просто няма как да се случат в момента. За да се случи една така огромна трансформация на икономиката, ти трябва да си богат и силен. Европа е бедна и слаба в момента. Тя не може да го направи. Зелената сделка се отлага за неопределено време. Но заплахата за човечеството от нашата опасна намеса в природата е един много дълъг процес и ни застрашава сравнително в едно далечно бъдеще. Най-страшното, разбира се, е войната и ядреното противопоставяне. И появилите се напоследък коментари за тактически ядрени оръжия и военни доктрини на ядрените страни, ядрените сили за водене на някаква ограничена тактическа ядрена война. Тези са еманация на човешката глупост. Понеже е очевидно, че излитането на първата ядрена ракета, независимо дали е тактическа или балистична, поради вродената агресивност на човека, ще доведе до пълноценен ядрен конфликт и края на въпросното човечество. Но от гледна точка на Вселената и природата, това е напълно естествен процес, понеже всичко на този свят си има начало и край, както и начало и край на всеки жив вид. Само да си спомним колко вида животни и растения успяхме да унищожим ние. Ние се гордеем с нашата рационалност и изобретателност, която ни позволява да продължаваме нашето съществуване. Но природата е вградила у нас и глупостта, която е там, за да осигури естествения край на нашия вид. И тук няма как да не цитираме безспорния гений на човечеството Алберт Айнщайн, който е казал, че има две безкрайни неща – Вселената и човешката глупост. Като за първото той не е напълно убеден. За съжаление, напоследък сме свидетели на силното развитие на човешката глупост, която все по-силно приближава нашия край като вид, което пък от гледна точка на Вселената няма никакво, абсолютно никакво значение. Естествено, въпреки огромните предимства, които нашата страна има в областта на енергетиката, поради напълно независимите ни възможности за производство на електрическа енергия и факта, че сме износители на ток в условията на недостиг на ток в Европа, както и нашата сравнителна независимост в производството на храни и зърнени култури, всичко това ни дава една вътрешна сигурност. Нека чуем министъра на енергетиката Александър Николов по въпроса за електрическата енергия. Ако говорим за електроенергия, произведената електроенергия в България расте с чувствителен темп. Ако говорим за цените на електроенергията, в крайна сметка за бита цените остават непроменени. За бизнеса са на едни от най-ниските нива в Европейски съюз. Особено след изплатените компенсации. В рамките на под 5 месеца ще бъдат изплатени компенсации в размер над 4 милиарда и 100 милиона лева. Това е 3% от брутния вътрешен продукт обратно в икономиката. И въпреки твърденията на опозицията и на любимия бивш премиер Борисов за това каква е била цената на електричеството по негово време и каква е тя сега, реално у нас цената на електричеството е най-ниска в Европа и тя ще остане така за битовите потребители. Цената за бита остава регулирана и тя се решава от КЕВР. Съответно, какво решение ще вземе КЕВР е абсолютно право на регулатора. Но няма причина да се очаква повишение на цената на тока за битовите потребители в България към момента.
Компенсациите за бизнеса също са достатъчни и повечето представители на работодателските организации потвърждават този факт. Проблем са доставките на газ за България и евентуалното спиране на доставки на руски газ, за които имаме договор само до края на годината. А предишното управление е направило така, че реално можем да доставим само руски газ за страната ни. Това така, меко казано, прекрасно минало и наследство относно задлъжнялостта на една компания, която все още не може да изплати един интересен проект. И проблемът е, че изплащането на тази инфраструктура зависи само от един единствен доставчик. И той е Газпром. Също така, гаранциите по изплащането, т.е. ако не тече природен газ по тръбата и ако не се спазват договорни отношения, също са издадени от компанията майка. Съответно, начинът на сключване на този договор показва доколко е спазен интереса на България. Ясно е, че наречения от Борисов Балкански поток е руски поток. И по него може да тече само руски газ. Всичко това, което се знае за така наречения руски, турски или какъвто и да е поток, което в крайна сметка се превръща в разширение на мрежата, като щета вече е нанесено. И то се вижда в финансовото състояние на конкретното дружество. Проблемът към момента е, че остават 1 млрд. 300 млн. За изплащане на тази инвестиция към момента. И тези 1 млрд. 300 млн. Продължават да зависят единствено от Газпром и от това да тече синьо гориво по тази тръба от един единствен доставчик. Който доставчик не може да има алтернатива каквато и да е. И министърът е абсолютно прав. Ние нямаме алтернатива. А освен това, изплащането на инвестицията зависи от това да тече руски газ по този руски поток. Проблем, разбира се, е, че трябва да водим преговори за нов договор с Газпром след края на годината. А финансовият ни министър Асен Василев обяви, че няма да водим подобни преговори, докато продължава войната. Естествено, тогава единственото решение е това Европейския съюз като цяло да води преговори за нови доставки в общ договор за целия съюз. Нека чуем Андрей Дълчев, шеф на Асоциацията на петролните и газовите компании у нас. Ако европейските лидери приемат едно такова предложение, България ще бъде поставена в по-изгодната позиция все пак да преговаря в рамките на ПУЛ. Иначе ние сме сравнително малък купувач като количество, т.е. поставени сами срещу големия доставчик, очевидно така преговорната ни тежест ще е много по-ниска. От тази гледна точка, ако това се случи, това според мен е разумно предложение от министър-председателя, ако това се случи, ще бъде добре. За осигуряването на газа за България имаме и странното изказване на финансовия министър Асен Василев. Довършваме гръцката връзка, вземаме целия азерски газ. В момента сме договорили трасета от LNG терминалите в Турция и в Гърция, така че да можем да получим 100% от газа, който ни трябва, в случай, че Газпром утре спре доставките. Ние имаме готовност на следващия ден да получим 100% от газа, без да получаваме руски газ. Тази... И технически, и като бизнес договорки. Ами, това твърдение според нас изобщо не съответства на истината. Първо, трябва да завършим гръцката връзка, което според някои специалисти няма да стане до септември. А колкото до втечнен газ, количествата, за които господин Василев говори, просто не съществуват, понеже няма нито достатъчно терминали за втечнен газ, нито достатъчно танкери за доставка на този прочут втечнен газ. А освен това, имаме огромна конкуренция от страните, които имат терминали, които първо трябва да осигурят количества за собствена консумация. Няма как да не споменем и пикантната история с обвинението на един ръководител на наша петролна фирма, че е бил изнудван от финансовия министър Асен Василев при среща на четири очи, за което обвинение прокуратурата се самосезира с необяснима скорост. Нека чуем позицията на министър.
Ами аз, доколкото разбрах, на 5 януари е имало среща в Министерски съвет с господин Петков, на която аз не съм присъствал. И тя е била с държавния резерв, който е към Министерски съвет. Тоест, такава среща е имало, на която аз не съм присъствал. По-интересното, което ми казах от Министерски съвет, е, че господин Самуилов също не е присъствал на срещата. И там е бил неговият адвокат. Така че, ако погледнем тези показания, на 5 януари имало среща, на която нито аз съм присъствал, нито господин Самуилов е присъствал, но след това ние нещо сме си говорили, което него го е притеснило. Сега, господин Василев на свой ред разкрива твърдения на въпросния газов шеф господин Самуилов, направени на среща между тях още през лятото на миналата година. Чуйте. А това, което си говорихме, е, той имаше някаква информация, която искаше да даде по повод това, че е бил притискан от господин Борисов и господин Пеевски да прави операции с държавния резерв. Той ли искаше да сподели тази информация с вас? Да. И вие какво споделия, му казахте? На база на тази информация ние направихме дописка, тя си продължи пътя. Всъщност, според финансовия министър, тази проверка продължава и сега. В момента има течаща ревизия на InSoil. Тя е пусната на 21 януари 2021 година. Тоест 4 месеца преди аз да стана служебен министър. Това е нещото, което върви от по линия на НАП. По линия на митници пуснахме проверки на абсолютно всички складове с горива в първата седмица от войната, за да се установи фактическото състояние на запасите за горива в страната. Следствие на тази проверка се установи, че INSA Oil не поддържат задължителните запаси, които трябва да поддържат. Държавен резерв го е установил още миналата година и са започнали дело, като това не е за първа година. Предишната година се е случило също и INSA Oil вече са осъдени. Сега, каква е истината в тази история? Те първа ще трябва да разберем, но едно е ясно, че ако по една или друга причина спре руския газ, следващата зима ще бъде изключително тежка за нас. Време е за рекламния блок по телевизия Евроком. В политическото ни пространство се води остра дискусия дали да изнасяме оръжие за Украина или не. Ще оставим тази дискусия на политиците. А решението, разбира се, зависи от правителството и управляващата коалиция. Но този въпрос доведе до любопитна изява на най-големия ни производител на оръжие, бизнесмена Емилиан Гебрев, в ефира на нашите телевизии. В медиите непрекъснато се появяваха твърдения, че ние изнасяме оръжие за Украина, понеже на бойното поле в Украина присъства подобно оръжие. Господин Гебрев отхвърли тази възможност. Що се касае за войната в Украина, ние нямаме към днешна дата каквото и да било отношение по въпрос. Нашата страна от далечната 2014 година, тогава май, че бяха Минските споразумения, за тази дестинация по никаква причина не е изнесено и едно войнишко копче. Тоест и вие не търгувате с... Няма как. Значи това е регламентирана дейност, най-контролираната, най-регламентираната дейност. Нашата страна има една междуведомствена комисия, съкратено ще кажа междуведомствена комисия по експорта на оръжие и боеприпаси, но името е твърде дълго. Те са хората, които взимат съответните решения политически за предоставяне за една или друга дестинация на оръжие и боеприпаси. От ние сме стриктно ги спазваме тези неща, защото това се контролира от митница, полиция, Държавна агенция национална сигурност. Въпросното българско оръжие е било изнасяно по договори с Украина, но това е ставало преди 2014 година. Любопитно е къде все пак изнасяме ние оръжие, понеже бизнеса на господин Гебрев е много успешен. Нашия износ на групата заводи, които са в състава на фирма МКО, ние се занимаваме с така наречените планови доставки. Планова доставка е за страна като Индия, изключително тежък, но не малък пазар. Голям пазар. Планова доставка като за Алжир, изключително тежък пазар, но не е лес, но не малък. Планови доставки за други страни от Алианса,
Полша, Чехия, Словакия, Словения. Нали, това са нашите пазари. Ние общо взето в така наречените short deal доставки не участваме. Очевидно господин Гебрев е изключително опитен бизнесмен и човек с силен характер, понеже успя да устои на държавен тормоз, който е почнал още през 2011 година. Това е една сага, която е започнала от 2011 година. Нас какво ли ни правиха? Взривяваха ни, убиваха ни, пренасочваха ни договори, взимаха ни лицензи, организираха ОПГ-та. Какво ли не се случи от 2011 година до 2020 година, а последствията продължават и в момента? През целият този период на власт беше кой? Бойко Борисов и ГЕРБ. И се поставя въпроса, дали нещата са се променили сега, когато те вече не са на власт? За момента мога да кажа, че нещата са твърде коректни и такива, каквито трябва да бъдат. Защото все пак ние сме в така наречения стратегически списък на страната. И след като 10 години си позволяваха целенасочено, последователно да унищожават заводи от така наречения стратегически списък на страната. За какво говорим? И кой може да си го позволи това нещо? Не сами се сещате, че по вертикала и хоризонтала най-високите постове са имали отношение по този въпрос. Всъщност, господин Гебрев е оцелял и след покушение срещу себе си. Чуйте! Благодарение на външните разследвания, благодарение на външни намеси, се стигна до изясняване на въпрос. Нали, независимо, че нашата прокуратура е отказала на съдействие от британските власти, от чехските власти, от тази лаборатория, която беше в Финландия, от Организацията за защита от химическите оръжия. Те са парадокси. Това не са парадокси. Това са държавни престъпления. И тук ясно виждаме дволичното отношение на нашата прокуратура, която не разследва опита за покушение срещу нашия оръжеен магнат, но започва разследване срещу него самия. Аз съм в момента ръководител на организирана престъпна група. Нали? Когато си ръководител на организирана престъпна група, дори ти нямаш правото и на лично оръжие за самозащита. Нали? Със също такъв парадокс, а пък други хора с по 10 джипки, с по 100 автомата ги охраняват. Нали? Е парадокс. Сега, всъщност, ние даже не можем да разберем как един ръководител на организирана престъпна група продължава да е активен в един изключително проблемен бизнес оръжение. Но в страна, пропита от корупция, това си е напълно възможно. Допускам абсолютно несериозно корумпирано отношение. Това е едно обосновано предположение, което се случи в Павец Чаира, както в цялата страна. И като човек сблъскал се и пострадал от действията на нашата прокуратура, е нормално да чуем какво му е мнението за специализираните правосъдни институции у нас, които дълги години се занимаваха с него. Хубаво звучи специализирана прокуратура, специализиран съд, като хубаво звучи, но жалкото е, че огромна част от обществото се вдъхновява от тези думи, но не разбира каква е същността на специализирания съд и прокуратура. Какво ниво прокурори и съди работят там, че това са повечето едни зависими хора и личности. Защо се обиждат всички останали прокурори? Толкова ли са неможещи и другите прокурори? Толкова ли са неможещи и другите съдии в нашата страна? Няма такова нещо. Ние имаме прекрасни прокурори. От 1500 прокурора, 100 са тези, които участват в разни комбинации игри. Другите са едни прекрасни хора, отговорни, работят си всеки божи ден, доказват си нещата. В настоящата ситуация, в която управляващата коалиция действа активно за закриване на специализираната прокуратура и съд, това мнение на човек, изпатил цялата сила и власт на тези институции, е важно и значимо. И показва, че въпросното решение за закриване е вярно. През седмицата бяхме свидетели на едно интервю, дадено от Васил Бошков от Дубай за български журналисти,
в което той доста сбито представи обвинения срещу Бойко Борисов, Владислав Горанов и Севда Арнаудова за организирана престъпна група за корупционни практики в най-високия ешелон на бившата власт. Бойко Борисов първо ме извика, както съм казал много пъти. След това ме прати при Менда, която свърши работата, която и беше възложил. След това ме прати при Влади да ми каже какво трябва да дава. След което всичко това отиваше пред Влади, за да го занесе на Бойко. Или да си го раздават с Бойко. Как са делили парите помежду си, делили са ги. Аз не мога да знам, но никой не се оплаква, че аз не съм се изпълнявал това, което те са поискали. Разговорът с Бойко Борисов се е състоял в Бояна в резиденция. Той каза, ще оправим нещата, но трябва да помагаш. Прати ме при мен да стоявам. После пак ме извика. Каза, нали видя сега какво направихме. Сега отиваш при Влади, той ще каже какво трябва да правиш от тук нататък. Иначе, нали знаеш? Нали знаеш, не знам как се тълкува, но аз стоях при Влади. Влади ми каза и оттам нататък нещата вървяха с непрекъснат натиск от тяхна страна за пари. Севда ще мине, ще каже какво. Дай 10, дай 20, дай 50 за разни неща. Нека първо поясним, че от това кратко, но доста логично изказване, следват две ясни неща. В първата част, когато става дума за промяна на един закон в полза на бизнеса на Божков, става дума за поискан подкуп и предаден подкуп след приемането на въпросния закон. И Божков признава, че е извършил престъпление. Във втората част вече става дума вероятно за изнудване, понеже поисканите по-късно средства вече стават в условия, когато властимащите заплашват Божков, че всеки момент могат да спрат неговия бизнес. Но важното е, че Божков твърди, че е имало корупция. Нека чуем отговора на бившия финансов министър Горанов. Дали това е вярно? Искали ли сте и получавали ли сте подкуп от Васил Божков под каквато и да било форма? В кабинета, извън кабинета, пряко, непряко, получавали ли сте такова нещо? И не сме. Нито искали, нито получавали. Нито съм получавал, нито съм предавал на когото и да някакви облаги. И това е драматургия от две години. Тя ще продължи да се развива. Тя е до голяма степен защитна теза на човек, който чувства в себе си вина за определени процеси. Тази теза Горанов развива и в друго телевизионно студио. Защитните тези на господин Божков са неверни. Нормално е той да твърди. Твърди го от 2020 година, повтаря го постоянно. Ви питаме дали сте рекетирали бизнеса на Божков. Доживяхме някой да рекетира господин Божков. Че даже и да го заплашва и той вероятно да изпитва страх, защото това са хипотезите, които трябва да са на лице, за да се материализира този състав на престъпление. Така според Горанов, твърденията на Божков са защитна теза и определя хазартния бос като безстрашен играч, когато никой не може да заплаши и забравя, че държавата има неограничени възможности да мачка когото и да е, ако така реши. Тази защитна теза е приета като опорка от ГЕРБ и нека я чуем в изказване на Костадин Ангелов, превърнал се от лекар в политическо острие. Всички като че ли не виждаме слона в стаята. Вие сте бил криминален репортер. Обикаляли сте по нощите на София, обикаляли сте и по дискотеки и нощни клубове. Заради Пернишки работата дискотеки, да. Всички си спомняме отпечатъците, които оставяше господин Божков на тези места. Всички знаем неговия прякор. Така че да се притесняваме от един човек, който има 19 обвинения, това е нормална негова защитна теза. Само, че във всичко това има сериозен проблем, понеже обвиненията на Божков не представляват никаква защитна теза, понеже той
Първо признава извършено от самия него престъпление, даване на подкуп. А неговите твърдения, ами те не могат да бъдат никаква защитна теза по обвиненията за опит за убийство, изнасилване и много други от ония 19-те обвинения, направени от нашата прокуратура. Всъщност, самата теза за защитна теза е защитна теза, но на обвинените от Божков ръководители в предишното управление. Естествено, активистите на ГЕРБ се опитват да уневинят бившия финансов министър за факта, че в държавния бюджет не са постъпили над 500 милиона лева от дължими такси от хазартните игри на Божков. Нека чуем Тома Биков. Нашето управление в парламента вписа лотарията. Господин Божков е намерил вратичка. Не е осъществяван добър контрол от комисията по хазарта. Заради което комисията по хазарта, между другото, господин Горанов поръча доклада на АДФИ, на който се позовават в момента всички. Това е на господин Горанов. Това като оправдание. Не би ли трябва да понесе? Какво може да... Не е ли това е принципал на тази комисия? Не става не е въпрос за няколко хиляди лева. Не е принципал. Става въпрос за стотици милиони, господин. Горанов изисква доклад на АДФИ, след което уволнена е комисията, арестувани са част от членовете, мисля, че дори и председателя, и срещу тях се водят дела. Сега, какво повече да бъде направено? Само, че финансовия министър е принципал на комисията по хазарта. И е много трудно да си представим как опитен финансист и играч като Владислав Горанов не е забелязал неплатените огромни данъци. Друга теза, развита от ГЕРБ след арестите, извършени от МВР, е, че тези действия заплашват всеки български гражданин. Нека чуем отново Тома Биков. Очаквате ли вие, например, да бъдете арестувани? Да. Разбира се, че очаквам. Като казвам всеки, и между другото, и вашите зрители може също и те да очакват. Въпреки, че аз не знам за какво мен ще ме арестуват, ама то, когато те арестуват по симпатия, най-вероятно не съм най-симпатичният човек на Бойко Рашков, така че дето се вика да може да ми каже, че нещо не съм готин. Биков, разбира се, е готин! И всяко негово изказване е изключително забавно. Но любопитното е, че тази теза, развита от ГЕРБ, изведнъж се поддържа не от кого да е, а от главния прокурор Иван Гешев. Чуйте. Целта, надявам се да не е така, е делегитимиране на съдебната власт и в частност прокуратурата, а след прокуратурата ще дойдат и за съда, защото може да не им хареса точно каква присъда се произнася и как се решава един гражданско-правен спор. След това могат да дойдат за вас, защото работите в неправилната медия или задавате неправилните въпроси. Могат да дойдат за всеки един български граждан. Така всеки опит за разследване на корупция по високите етажи на властта, в случая в ГЕРБ, се оказват заплаха за всеки един от нас. Представителите на ГЕРБ предприеха и една нова тактика. И това е опит да бъде разбита управляващата коалиция. Нека чуем, ама много дразнещо сричащия Даниел Митов. Системните партии в парламента... В коалицията. Ясно, че в коалицията единствената е БСП, но и Демократична България. Така. Призваваме ги да се оттеглят, да. Защото до момента с действията си това правителство не оправдава. И аз понеже говоря от името на десен човек, на човек, който атакува правителството отдясно, мога да кажа, че в подобни ситуации Демократична България в момента мълчи странно. Т.е. те от ден на ден стават заложници на хора, които очевидно играят двойни, тройни, петорни игри, чиято цел не знам дали не е просто да си натъпчат джобовете и да си ходят, защото очевидно не могат да се справят с управлението. Същата идея разви шефката на парламентарната група на ГЕРБ Десислава Атанасова. Аз не мога наистина да си представя как лидери на партии, които са системни партии, които уж, казвам уж и дебело го подчертавам, са гарант за законността в тази държава, това го казвам с усмивка,
са потънали в мълчание. Ми то изглежда като мълчанието на агнетата. Хитро! ГЕРБ искат разбиване на коалицията и евентуални преговори за нова коалиция, където, разбира се, да бъде включена и тяхната партия. Само че в настоящите условия на война, инфлация и тежка икономическа криза, едва ли най-доброто решение, въпреки някои неуспехи и честите фалове на настоящото управление, е да падне това правителство, да бъдем управлявани от пореден служебен кабинет и да ходим отново на избори след 2-3 месеца. А влизането на ГЕРБ в някаква нова коалиция в настоящия парламент си остава един напълно невъзможен техен блям. Както винаги ще завършим с изказвания на наши видни политически и институционални ръководители, инфлуенсъри, съмнителни всичколози в ефира на нашите телевизии. И ще започнем с едно странно изявление на нашия главен прокурор Иван Гешев. Чуйте го. Прокуратурата не е едино цяло. Всяко дело има конкретен наблюдаващ прокурор. И главният прокурор нито разследва, нито прекратява, нито спира, нито обвинява, нито си чупи краката, за да направи нещо, защото просто не е от негова компетентност. И който твърди тези неща е или недобронамерен, или некомпетентен, или, надявам се да не е така, лъжец. Има конкретни наблюдаващи прокурори, повтарям аз. И ако някой твърди така общо, да бъде така добър да каже по кое дело сме се забързали, по кое сме се забавили, защо без да познава делото и доказателство по дело твърди, че се е забързало или се е забавило, в какви качества той коментира при положение, че има принцип на разделение на властите, който е европейска, основна европейска ценност, върховенство на правото, както обичат да говорят някои политически така формации, да бъде така добър да каже на какво основание го коментира, в какво качество. Аз не мога да си позволя при положение, че съм главен прокурор и нямам право да познавам конкретни досъдебни производства, ако нямам разрешение от наблюдаващия прокурор, как така те коментират нещо, за което първо не са запознати, а на второ място аз се съмнявам, като слушам хората, които го коментират, че имат професионалната квалификация да го коментират. И той е Гешев. Как се опитва да ни прави на глупаци? Понеже освен неговата административна власт, няма нужда да сте юрист, за да разберете, че текста в Конституцията на страната за това, че главният прокурор извършва надзор за законност на всяко действие на прокуратурата, му дава властта да нареди започването на едно производство, да се запознае с всяко производство на подчинените му прокурори и възможността да спира или забързва всяко едно от тези производства, което означава, че той има неограничена власт в прокуратурата. Естествено, не минахме и без странни изказвания на бившия любим вожд и държавен ръководител Бойко Борисов. Вие ги оплашате. Вие показахте, че и без петел или без лидер, капитаните, редовите членове могат да се самоорганизират. Те са елитарни. Те са там някъде високо. Не ги подценявайте грам. Те не само са елитарни, те не само са брутални, те са извратени. И то с Борисов как се преобразува? Беше доскоро куче, сега се превърна в петел. А най-извратеното в това изказване е неговия автор, който продължи в същия дух. Човешката история точно такива хора. Никому неизвестни, никому не знаещи, нямащи никакви лидерски качества, използвайки дадена слабост и конюнктура, така е станал Хитлер, така е станал Сталин, груба грешка е, че ги подценява. Тези хора са способни на всичко. И сега, такива като Да България, БСП,
и т.н., които потръкват ръце и викат, да, сега след Борисов ще ги омачкаме ГЕРБ, правят груба грешка. Те ще дойдат за вас. Един по един ще ги докарат там. Сравнението на настоящите управляващи с Хитлер и Сталин е наистина исторически извратено. А Борисов поставя началото на новата опорка в ГЕРБ. Ще дойдат и за вас. По също толкова впечатляващ начин характеризира настоящото управление вездесъщия социален антрополог Харлан Александров. Само го чуйте. Аз мисля, че колкото и да е слабо и немощно това управление, то ще бъде крепено от всички, включително от опозицията, която, както виждате, не го атакува достатъчно стръвно яростно, както би могла, просто защото никой няма интерес да бъде в неговата роля. Но можем да го разглеждаме като зомби, като ходещ труп, който никой не иска да погребе, и то между другото почва да има характеристиките на зомби. Леко тъпло е, но за сметка на това е много зло. Сега, освен вътрешните противоречия в тази мисъл на Харон, той очевидно използва понятието зомби като антропологичен термин. Време е за клубния бос Соломон Паси, който тури кръст на основните аксиоми в журналистическата професия и в понятието демокрация. Първото клише, което трябва да разбием, господин Любанов, това е, че трябва да се показват всички гледни точки по телевизиите и по медиите. Въобще не трябва да се показват всички гледни точки. Те трябва да се защитават само в съда. В съда се защитават всички гледни точки. Тук, в обществените, особено телевизии, трябва да се защитават моралните гледни точки. Естествено, моралния господин Паси въведе поредния сексуален елемент, без който той не може, като коментира първичните полови белези на кого? Ами на нашия ГЕРБ. Тази позиция е абсолютно недостойна за държава, която в герба си има три лъва. Ние нямаме един лъв, имаме три лъва, които имат три мъжества. Така, това са лъвове, не са лъвици, забележете. Имат три мъжества и общо шест топки. Общо шест топки. Това сегашната... Колко трябва да останат? Колко? Сегашната позиция на българската държава не е като за герб с шест топки, а е като за един кастриран кремълски кутарак. Абе, Мони, пони герба на страната да беше оставил на мира. Идва ред и на отново така изпълзелия специалист по всичко Емил Димитров Хидрозоро, който изведнъж реши да си поиска обратно направеното от него дарение, понеже вече не е министър. Моля, всичко, което аз съм дал. Разбира се, подово покритие, стени, окабеляване, тавани ще им ги оставя и врати. Но компютри, телевизори, маси, оборудване, всичко, което фирмите са дали, им си го върнете на тех, чуждо не искате. Всичко, което аз съм дал, си ми го върнете на мен. Както се казва у нас, пито платено. Но Хидрозоро продължава с поредното уникално съждение в негов типичен стил. Има ракети, но те няма да бъдат насочени никъде. Онзи ден излезе изказване даже на Москва, че те имат ракета, с която могат и Зеленски да оцелят, но никога не биха си го позволили, няма да го направят, най-малкото, защото каквито и преговори да водиш, трябва да ги водиш с легитимна страна. Явно някои челоруски сайтове и украински е решил да го приложи за България. Мисля, че всичко това не трябва да се случи, няма нужда да дрънкаме оръжие повече, отколкото е необходимо, но повод влизането в НАТО. Последното въоръжение, което в България е дошло, е 89-та година, 10 ноември. Приемете, че на 9 сутринта е дошло. То е вече на 32-3 години. Тоест, то е морално остаряло. Половината от него не става за нищо. С самолетите го закъсваме, това ще търсим на лизинг. С ракетите, чудиме се дали да ги даваме или не. Съвсем скоро рафинерия в арабския свят беше гръмната, се охраняваше от Patriot. И арабите в момента искат да купат най-модерните руски. Така че откъде да купуваме, какво да правим, каква е тая надпревара във въоръжението, виждам, че много бивши министри на отбраната изведнъж решиха, че България е фронтова държава и сега е момента да купуваме оръжие. А последното купено оръжие, самолетите, ще да дойде след 10 години. Толкова много глупости и неверни неща,
трудно можем да си представим в едно единствено изказване. Но тук е мястото за поредното, пък самохвално изказване на нашия служебен математик Николай Витанов. Значи, доста хора знаят, че аз принадлежа към могъщата неокейнсианска американска икономическа школа на Масачузетския технологичен институт. Значи, тази школа казва, че националната държава трябва да подкрепя националния бизнес. Харвард е на 50 км от Бостън. Аз съм сигурен, че и в Харвард е известно това и вероятно някаква подкрепа ще се получи и в нашия случай. Не се очудвам от тези 21%, защото съм чел Густав Любон. Добре, благодаря ви. Сега нашия колега, водещ от друга телевизия, умело прикри факта, че си няма изобщо представа кой е той Любон. И ние няма да ви кажем какво сме прочели в Google за този французин Любон. Но ще ви цитираме един доста по-знаков мислител, Оскар Уайлд, който е казал, че единствения истински грях на човека е глупостта. Ще завършим с любопитното начало на филмовата кариера на нашия актьор Мариан Вълев. Вижте. Нека ти разкажа за моята първа роля в киното. Каква беше? Филмът се казваше Сезона на канарчетата и режисьор беше Евгений Михайлов. А много от киноманите, предполагам, че са гледали този филм, той е сниман 90-та година и аз играя в този филм. Проблема е, че когато отидох на премиерата не се видях. А снимахме една седмица. Тоест, режисьора беше отрязал всички мои сцени. Така че, повярвай ми, това е моят дебют в киното. Но се оказа, че Мариан е работил и с още по-лош режисьор от Евгений Михайлов. Представете ли си? При това с най-лошия режисьор в света. Аз съм работил с най-лошия режисьор в целия свят. Кой е той? Той е един германски режисьор, казва се Уве Бол и е единствения, доколкото знам, човек, режисьор, получава 3 златни малинки. Аз съм играл главна роля в него филм. Той беше прекрасно момче, според мен, който през цялото време, вместо да гледа кадрите, четеше вестник. Надяваме се, режисьора на събитията в нашия живот през следващата седмица да е по-добър и да е почитател на филмите с щастлив край. А ние ще се видим отново следващата неделя. А до тогава, както винаги ви пожелаваме, да бъдете здрави!